Стотици доброволци и лесничеи се събраха днес в гората на село Лукорско до София, за да вземат участие в залесяването й, след като тя беше унищожена от пожар. За полезния труд на доброволците разказва следващия репортаж. Месец август 2013 година. Голям пожар обхваща гората на селата Лукорско и Войнеговци. Горят 550 декара предимно иголистна гора. 10 часа тази сутрин. 2 години след огненото бедствие, теренът се подготвя за залесяване. Стотици доброволци, предимно млади хора, са разбрали за инициативата от интернет, а горското стопанство подкрепя начинанието, като осигурява посадъчен материал и инструменти. Днес се случва тежката част на възобновяването на гората. Това е почистването от тази изгоряла вършина, която е останала след дърводобива, освобождаването на площите, копаят се терасите и най-накрая като десерт, когато се изморят много добре, ще бъде и самото залесяване. Когато станем 100 000, ще посадим гора. Така Никола е озаглавил инициативата, която организирал благодарение на социалните мрежи. Те са като една почва, в която ако не съдим нищо, израстват плевели. Ако засадим полезни, добри идеи, добри неща, добри каузи, израстват добри неща. Затова и така стигнах до тази идея да създам една такава инициатива, която имаше за цел да засажда дървета за България. Семейство Иванови идват от столицата, за да дадат пример на децата си. Най-важното е първо да дойдат тук с усмивка на лице и да помогнат на природата, която, за съжаление, последните години я унищожаваме по един или друг начин. За най-малките участници имаше награди и дипломи за положения доброволчески труд, резултатът от който ще видим след десетилетия. За BTV новините Виктор Борисов.